Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Добър ден на всички телевизионни зрители на БНТ-2 в този час. Днешната Божествена света литургия се излъчва от храм Светово ведение Богородично в град Благоевград и ще бъде отслужена от Негово високо преосвещенство Свето-Неврокопският митрополит Серафим заедно с свещеник-оном Андон Шаволев, председател на църковното му обстоятелство, иконом Кирил Котев, енорийски свещеник при храма, и епархийските свещенодиакони Павел Павлов и Ангел Вангелов. Богослужебните песнопения на клира се изпълняват от представителния смесен хор Неофитрилски към Неврокопска света митрополия Гоце Делчев с ръководител професор Йоанис Папакрони. В тази неделя месопусна, която тази година е на 7 март, Светата ни църква възпоменава и паметта на светите свещеномъченици Василий, Ефрем, Капидон и много други епископи, пострадали мъченически в първите векове след Рождество Христово. При тяхната благовещническа мисия в днешния южен край на Русия, полуостров Крим, наричан тогава Херсон. В момента дяконите казват Великата Ектения. Великата Ектения започва с напомнянето, че на Господа трябва да се молим с мир. То е след като сме се помирили с всички, без да таим към никого нито гняв, нито вражда. Според учението на Спасителя, ние не можем да принасяме дарове на Бога, ако имаме нещо против своя ближен. Висшето благо, за което следва да се молим, е душевния мир и спасението на душите на всички нас. Всеми святими поменувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Предай, Господи! Яко уподобайте всякой славы, чести и поклонения, Господи, Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. След Великата Ектения се пеят псалми 102 и 145.
разделени помежду им с малка ектения. В тези посочени псалми, в които в момента се изпълняват от хора, се описват Божиите благодарения към човешкия род, християнското сърце, християнска душа трябва да прославя Господа, който изчиства и изцарява нашите душевни и телесни немощи, който изпълни нашите добри желания, избавя от гроб нашия живот и не ни забравя всичките му благодеяния. Господ е щедър, милостив и дълготерпелив. Тези псалми се наричат изобразителни, а тъй като в определено време се пеят на два клируса, се наричат и антифони. След една седмица настъпва Великия пост. Нашата задача през този пост е да се обновим духовно, да станем достойно жилище на Светия Дух. Светата ни църква, като чедолюбива майка, отдалече ни подготви за това. Най-първо в неделя на Митъра и Фарисея ни посочи, че трябва да се проникнем от митаревото покаяние. После в неделя на блудния син, която беше предишната неделя, ни обнадежди в покаяния подвиг, който ни показа пътя на нравственото изправление и ни увери, че ако го извършим, Бог ще ни помилва. Днес пък в неделя ми се опусна, ми напомня, че нашият великопостен подвиг трябва да бъде съпроводен и с добри дела и ни предложи едно надеждно средство, което винаги да ни държи будни, а именно мисълта за страшния съд и за вечната участ на човек. Пречистую, пребогословенную,
славную Владичицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши нас, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, я Твоя Душа и Твоя Царствие, и Силы, и Слава Отца и Сына и Святого Духа, и не пресно и вовеки веков. Изпълнява хора, е изложено православното учение за второто лице на Светата Троица, а именно Син Божий и Исус Христос, Единородния, единствения по същество Син и Слово Божие, Христос Бог, който, бидейки безсмертен, прие човешки плът, без да престава да бъде Бог. Той, приемайки човешка плът, тяло, от Света Богородица и Преснодева Мария и бидейки разпнат, чрез своята смърт победи нашата смърт. Той, който е един от трите лица на Светата Троица, прославян направо с Отец и със Светия Дух. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию. Святая Богородица, спаси нас. Со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, Боже, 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 Боже,
Отцу и Сину и Святому Духу, нині и пресно и во веки веков. Аминь. Во царстві Твоє помяни нас, Господи, нека прийдеши во царстві Твоє, блаженни ниши духом, яко теки царство небесное, блаженни плачущи, яко ти утешаться, блаженни кровчи, яко ти на свете церкву, блаженни плачущи и жаждущи правди, яко ти унеситеться, блаженни ти устиви, яко ти помилувані буде, помяніння Боже спасе мой, Егда прийдеши во царстві Твоє, і спасіння Його ехи, Телове полюбець. Блаженні чисті серце, яко ти Бога пустря, древо Адама хрестивша гося, древо в момента хора изпълнява евангелските блаженства, в които се посочва, че християнинът, изпросвайки Божията милост, е длъжен да има смирение на духа, духовна нищета, да се кае за своите грехове, да бъде кротък, незлоблив, да постъпва в съгласие с Божията правда, да бъде с чисто сърце, да бъде милосърден към ближния, да умиротворява враждуващите, да бъде търпелив към всички изпитания, да бъде готов да претърпи обиди, изгнание и смърт за Христа, т.е. да бъде изповедник на Неговото име. За такъв подвиг християнинът получава голяма награда на небесата. Чао, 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 чао,
момента се извърши така наречения малък вход, който напомна на вярващите първото излизане на Исус Христос на проповед сред хората. Архиереят, заедно с свещениците и дяконите, ще влязат в олтара, откъдето ще продължи това последование. Хора изпълнява трупари, възкресния трупар на съответния празник на храма и съответните фундации. Това време архиереят кади и в тайна молитва изпросва от небесният Отец, възпяван от херовими и славословен от серафими, да приеме и от нас ангелската трисветата песен, да ни прости греховете и да ни освети, да ни дава сили праведно и да му служим. Yeah.
прийдеш, Боже, на землю со славою, і трепеш тут вся чистая, река же огненная пред судищем влечет, книги разгибаются, и тайная являются, тогда избави меня от огня неугасимого, и сподоби меня одесною тя стати. Ако святи си Боже наш, и Тебе славу и Трисвятую песен восилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно. Господи, помоли се, Господи, помилуй. Боже, святи и жести, почивай, и жити святим гласом Церкви, Господи, и отвърви вас на славу и в час и стата пред славни святава, че душертвеника е должно това поклонение са Святи. Сам велик не е мити от нас нас грешних, тъй святой песен. Посети ни благости и Твое простини всяко съвършение Бога и Бога. Посети наши души телеса и даш нам преподобни и служи Тебе свято жертва наша. Молитвен с Тия Богородица всех святи. От веки Ти наблагодивших, яко Святи Святи. Тебе слава си най-мя, че не си задължите ни.
тебе се явиш и посети виноград сей и утверди. Е, Боже, насади десница Твоя. Пеенето на тази тресвета песен, Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмертни, помилуй нас, архиереят от Солея, благославия църквата и вярващите, като призовава Бог от своето небесно жилище да изпрати своята благодат и благословение върху това духовно лозе, което сме ние всички вярващите хора, и да го подкрепи в живота и в неговите духовни подвизки, които всеки човек извършва тук, в ежедневието си, с насоченост към бъдещия живот за всеки един от нас. И посети виноград сей и утвърди. Архиереят благославя с дикирите и трикирите. Дикирите са с две свещички, които изобразяват двете естества на Исуса Христа, божественото и човешкото в Него, а трикирите – единосъщната и неразделна троица. Последната част от изпълнението на Свети Боже, след което предстои поредното евангелско апостолско четиво. То се взима от книгата Апостол, която съдържа деяния на светите апостоли, 7-те съборни апостолски послания и 14-те послания на светия апостол Павел. За внимателно изслушване на четенето на апостолското четиво, вярващите се подготвят с възгласа да внимаваме мир на всички, който чухме. Вели Господ наш и вели крепост Негов,
и разума Его не изчисло. Аллилуйя, Господь, смирь.
дяконите, излизайки с дикири и трикири в ръка, единият от тях, а по-младшият, отец Ангел, дякон Ангел, ще прочете литургийното Свето Евангелие. Матея, да даст Тебе глагол благовестующему силою многою в изпълнение Евангелия возлюбленого Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Премудрост прости услыши святаго Евангелия. Мир все. И дух молитвой. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме! Вече Господ, кога дойде Син Човечески в славата Си и всички свети ангели с Него, тогава ще седне на престола на славата Си и ще се съберат пред Него всички народи и ще отдели едни от други, както пастир отлъчва овци от кози, и ще постави овците от ясната си страна, а козите от лявата. Тогава царят ще каже на уния, които са от ясната му страна: дойдете вие, благословени от отца ми, наследете царството, приготвено за вас от създание мира, защото гладен бях и ми дадохте да ям, жаден бях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, голо бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведниците ще му отговорят и кажат: Господи, кога те видяхме гладен и нахранихме, или жаден и напоихме, кога те видяхме странник и прибрахме, или гол и облякохме, кога те видяхме болен или в тъмниците споходихме? А царят ще им отговори и каже: истина ви казвам, доколкото сте сторили това на един от тези мои най-малки братия, мене сте го сторили. Тогава ще каже и на уния, които са от лявата страна: идете от мене, проклети, в огън вечни, приготвен за дявола и неговите ангели, защото гладен бях и не ми дадохте да ям, жаден бях и мен и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница и не ме споходихте. Тогава и те ще му отговорят и кажат: Господи, кога те видяхме гладен или жаден, или странник, или гол, или болен, или в тъмница и не ти послужихме? Тогава ще им отговори и каже: истина ви казвам, доколкото не сте сторили това на един от тия най-малките, и мене не сте го сторили. И тия ще отидат във вечна мъка, а праведниците в живот вечен. Мир ти, благовествующему. Днес прочетеното литургийно Свето Евангелие чухме как ще стане страшният съд и каква ще бъде съдбата на праведниците и тази на грешните. Страшен е този ден, но и един светъл и славен ден на светата правда и нравственото удовлетворение. Ще дойде Син Човечески в славата Си и всички свети ангели с Него и ще седне на престола на славата Си. Праведниците ще отъдат живот вечен, а грешните във вечна мъка.
Тази картина на страшния съд трябва да бъде винаги жива в съзнанието ни. А колко благодетелна е за нашия живот мисълта за страшния съд и за последната съдба на човека. Не случайно свети подвижници са държали в килията си винаги пред погледа си човешки череп. Той им напомнил за смъртта, за края, за съда Божий, за нашите отговорности. Затова и премъдрият Иисус син Сираков ни съветва: във всичките си работи помни за твоя край и вовеки не ще съгрешиш. И сега, пристъпвайки все по-близко и по-близко до Великия пост, Светата ни църква счита за повелителен свой майчин дълг да ни въоръжи с чудното оръжие, а именно с мисълта за страшния съд и за последната съдба на човека, което оръжие ни прави силни в борбата с греха по пътя към съвършенството на всички нас. Момента дяконите казват сугуба ектения. Сугуба значи усилена ектения, началото на която вярващите си призовават да се помолят на Господа от чисто сърце и от всичките сили на душата си. За патриарсите се молят, за митрополита, за архиепископите и за цялото в Христа наше братство и воинство, за благочестивите управници, за свещенството, за монасите, за създателите на този свят храм и за всички починали православни отци и братя наши. Последното упрощение на тази сукуба етения ще се споменат и дарителите, и добротворците на храма и на всички вярващи хора, които допринасят за благолепието на всички храмове, навсякъде където се извършва богослужбата. По-нататък тази етения продължава за оглашените. Бог да ги помилва, да ги настави в истинската света вяра, да им открие евангелската правда и да ги удостои със свето кръщение, за което те усърдно всички се молят. Що се касае в прошенията на тази ектения, оглашените да напуснат храма и да излязат от него, тези думи се отнасят не само за некръстените, но и за всички нас, които макар и да не се чувстваме оглашени и сме кръстени, често грешим и без разкаяние пристъпваме в храма, без задължителното благоговение, дори и когато имаме в душата си вражда и ненавист против ближния си. И затова при думите оглашени излезте, ние като недостойни сме длъжни да се вглъбим в самите себе си. Бог да прости греховете ни, при твърда решимост да ставаме все по-добри и по-добри. Яко да поддържавою Твоею всегда храними, Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. В момента започва една следваща част от Светата литургия, а именно така наречената литургия на верните. След приканването на оглашените да се отдалечат от храма, се произнесаха две кратки етения,
и в момента се пее херовимската песен, а именно ние, които тайнствено изобразяваме херовимите и пеем на животворящата троица три светата песен, нека сега и ние отложим всяка житейска грижа, за да прославим царя на всичко, когото невидимо ангелските чинови тържествено носят алилуя, алилуя, алилуя. И бъде си приносея, преди си ми приемли, и отравяйте с тебе, Божия слава сила, с обезначалите му църкви, на светим, бъде ми животворящим, мили и присно, и във веки веков. Амин. Херовимската песен, която чуваме в момента, напомня на всички нас вярващите, че сега трябва да оставим всяка мисъл за житейските грижи и представяйки си, че подобно на херовимите се намираме близо до Бога на небето, заедно с тези херовими и ние пеем три светата песен, като го прославяме. Преди запяването на херовимската песен се отвориха царските двери. Служещите в тайна молитва молят Господа от чисти душите и сърцата им, от лукава съвест и със силата на Светия Дух да ги удостои, да принесат на Бога приготвените вече свети дарове. Архиереят къди, като тайно казва молитвите, като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Светия Господ Иисус, който едничък и безгрешен, на Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето световно възкресение възкаваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе други го не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на Светото Христово Възкресение, защото ето, чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога, като благославяме Господа, нека възпяваме Неговото Възкресение, защото Той, като претърпя разпятие със смъртта разруши. След което казва,
и покайният Давидов псалом «Помилвай ме, Боже». Служителите се приготвят да извършват така наречения велик вход, при който светите дарове, които в момента стоят върху светия жертвеник, по съответния ред със съответните молитви, по най-тържествен начин ще бъдат поставени върху светият престол. Благочестиви и православни наш народ, правителствующи синклит, христолюбиво е воинство, да поменет Господ Бог во царстви свое, всегда нине и присно, и во веки веков.
архиерейство Твое, високо преосвещени владико, да поменет Господ Богу царси Свое, сега нини присно и во веки веков. Блажено почивших патриархов българских Кирила и Максима, блажено почивших екзархов българских Антима, Иосифа Стефана, блажено почивших митрополитов Неврокопских, Илариона Макария, Бориса Убиенного, Пимена и Натанаила, и всех от века почивших брати, послуживших во светем храме сен, во енори и во граде сен, блажено почивших благочестивих и православних царей българских, блажено почившего освободителя нашего императора Александра и всех вождей и воинов, падших на поле брани, за веру и освобождение отечества нашего, и всех от века почивших, здебно почесно лежащих и повсюду православни християн, да поменет Господ Бог во царстви Свое, всегда ниде и присно, и во веки веков. Титоров, приложников, дарителей, благокрасителей, предстоятели, свещенослужители, настоятели, брати и святаго, храма сего, труждающих се и поющих в нем, всех учащих и учащих се во страсе Божии, вас и всех благочестиви и православни християн да поменет Господ Бог во царстви Свое, всегда ниде и присно, и во веки веков. Този велик вход, който извършиха архиереят и свещенослужителите, възпоменава тържественото шествие на Исус Христос по пътя на Неговите болни страдания, през които Той премина през целия път до Неговата кръстна смърт на Голгот. Вярващите в това време всички стояха с наведени глава и със съответното благоговение. След този велик вход следва приготвянето на вярващите християни за достойното им присъствие по време на освещаването на светите дарове, което ще започне с просителната етения да изпълним молитвата си към Господа. Дяконите, се молим за предложените честни дарове, така че те да бъдат угодни пред Господа, за това и същото време свещеникът се моли Бог да ги освети със своята благодат. Понататъка просим помощ от Господа да преминем целия ден в съвършенство. Господ да ни изпрати ангел-пазител,
който вярно, правилно да ни напътва в истинския път и доброто, такъв ангел, който да ни да пази нашите души и тела от всяко зло. Също просим от Господ да ни прости и да забрави нашите случайни грехове и често повтаряни прегрешения, да ни дарува всичко добро и полезно за душите, а не това, което услажда нашите пагубни страсти и което често желаем. Също така всички хора, целият свят, да живеят и се трудят в мир помежду си, молим се да проведем остатъка от живота си, останалото време от нашия живот в мир, с ближните и със своята съвест, в съкрушение и покаяние, да за извършените грехове да се удостоим с християнски завършек на нашия живот, т.е. да се изповядваме и да се приобщим със светите тайни Христови. Страшним судище Христове, просим. О, дай, Господи! Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш, Христу Богу предади. Тебе, Господи! Ты родный, родного Сына Твоего, с Ним же благословенный си, со пресвятыми благими жутуращим Твоим Духом, ныне и пресную веки веков. Да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край.
и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който Отца и Сложна, комуто се покланяме и славим на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чухме символа на вярата, в който накратко, но изчерпателно и точно се излага нашата вяра в Светата Троица и други основни истини в Православната Църква. Двери в древно са напомнили настоящите, при дверите да внимават по-добре да не пускат в храма оглашените и невярващите. Днес пък с тези думи се напомна на вярващите да затворят дверите на своята душа за външни мисли, а с думите в премъдростта да внимаваме се посочва да внимаваме в премъдрите истини на православната вяра, изложени в този символ на вярата. Съществената част от Светата Литургия, а именно освещаване на светите дарове. То започва точно сега в този момент. Певците изпълняват достойно и праведно е да се покланяме на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщна и неразделна троица. Архиерият в това време в тайна молитва, наричана още Евхаристийна, благодарствено прославя безкрайните Божии съвършенства, благодари на Господа за сътворението и изкупителното на човека дело и за всичките му милости, известни и неизвестни на нас. Песен, поюще, вопиюще, взивающе и глаголюще. Свят, свят, свят Господ Савоот, изпълни Духа Свят, свят, свят Господ Савоот, Господ на небесните сили, изпълнени са небето и земята с Неговата слава. Към тази песен, наричана още Серафимска, певците присъединяват възклицанията, с които в древност еврейския народ е приветствал Господния вход в Йерусалим. Осана, да живее! Архиереят тайно продължава евхаристийната молитва, прославяйки Божиите благодеяния, безкрайната Божия любов, изявена в идването на земята на Сина Божий и споменавайки тайната вечеря, произнася на глас казаните от Него при установяването на светото тайнство думи. Оставление грехов.
това време архиереят в тайна молитва накратко спомня заповедите на Спасителя за извършването на причащението. Прославя неговите страдания, смърт, възкресение, възнесение и неговото славно второ пришествие. Тебе приносяще о все и за все. Тебе поем, тебе благослови. Певците пеят бавно. Тебе поем, тебе благословим. Тебе благодарим, Господи, и молим ти се, Боже наш. Архиереят и свещениците в тайна молитва молят Господа да изпрати Светия Дух върху стоящите богомолци в храма и върху предложените свети дарове, за да ги освети. Боже, очисти ме грешово и помилуй ме. Да ще приносим словесную сию и безкровна службу и просим и молим и мили се да ми спасли Духа Твоего Святаго на ни и на предлежащия дари си я и сотвори убо хлеб сей, честное тело Христа Твоего, амин, а еже в чаши сей, честную кров Христа Твоего, амин, приложив Духом Твоим святим, амин, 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 всех вас обрънах. Яко же ли ти причащаеш, ти се отразвели души, но оставлени грехов, приобщен Святаго Твоего, изпълнение Царство Небесно в дързновение, еже Тебе не в сутри в осуждение, еще приносим Ти словесно си в служба, ориже, вере почивши в праотцех от всех патриарски, Господи, Господи, проповедници, евангелисти, хлучници, проповедници, музеите, и от всяком да се праведен, вере сумечивши се. Изрядно Пресветей, пречистей, преблагословенней, славни. След освещаването на светите дарове, архиереят в тайна молитви помоли Господ светите дарове да послужат на присъстващи, на причащаващите се за бодрост на душите и тялото, за опрощаване на грехове, за приобщаване със Светия Дух, за насладяване на Царството Небесно, за дързновение пред Него. Също така в момента се отправя и особена молитва и към Света Богородица за това и на възгласа, особено за Пресветата Пречиста Преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Приснодева Мария. В момента пееме и изпълнява хора хвалебната песен чест на Божията майка достойно ест. От този ден и през цялата седмица, която предхожда неделя Сиропусна, след която почват Великия пост, в тези дни е така наречената прощална седмица. Всички вярващи хора в едно благочестиво изпълнение отиват при своите, по-младите отиват при своите родители, при своите кръстници, при своите по-голями брати и сестри, за да може искрено да си простят онова, което е волно или неволно казано или изречено, за да нямат тежест никаква в душата, за да влезат в ония светъл подвиг и спасителен за всяка вярваща душа Велик пост, който да ни подготви да посрещнем с голяма радост най-великият празник и възкресение Христово. Така че в тези дни наистина да пребъдваме в тази радост на всеопрощението. Ние да дадем прошка
и съответно и ние да потърсим прошката. Първи, помени Господи, Светейшего Отца нашего Неофита, Патриарха Българского и Светейший наш Синод, их же даруй святим Твоим Церквам, в мире целих, честних, здравих, долгоденствующих, право правящих Слово Твое истини. Первих помени, Господи, Високопреосвещенешего, митрополита нашего Серафима, Его же даруй святим Твоим Церквам, мире цела, честна, здраво, долгоденство йоща, право правеща Слово Твоя истини. И даш нам едина милост и единен сърцем славите и Господи. Хилият сега в това време тайно се моли за, се помоли за починалите и преминавайки в молитва за живите, произнесе на глас между първите помени Господи и светейшите, светейшият български патриар, спонавайки висшата църковна иерархия. Вярващите пък отговорят и всех и вся. Т.е. спомени Господи и всички вярващи мъже и жени. Божественную благодать и дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. О, избавитися нам от всякия скорби, гнева, беди и нужди. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Днес всего совершенно, свято, мирно и безгрешно, Господа просим. Подавай, Господи. Ангелам мирно, верно, наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Подавай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших, у Господа просим. Подавай, Господи. Добрых и полезных душам нашим, и мира, миру и у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего, в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианские окончини живота нашего, безболезненни и непостидни, мирни и доброго ответа на страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Соединения веры и причастия Святого Духа спросивше сами себе и друг друга без живот наш Христо Богу предадим. Тебе, Господи. Изподоби нас, Владико, с одерзновением. След тази просителна ектения, която изрече дяконът и думите, които изказва архиереят и удостойни Владико с дързновение, смело, неосъдително да се осмеляваме, призоваваме Тебе, нашия Бог, и да казваме. Хорът и богомолците казват Господнята молитва Отче наш. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа. С това завършваме нашето включване от град Благоевград с предаване на Светата Божествената литургия, която бе отслужена от Негово високо преосвещенство след новорокопският митрополит Натанаил Серафим. Съжалявам. Желаем на всички телевизионни зрители в този ден най-вече здраве,
спокоен и мирен ден и благословена седмица. Благодати Ой, щедрота Ничи, кроя народного Сина Твой, Господи, благословен си, со пресвети благими животворящи Твоим Духом, и не присни во веки веков. Святой!